Забравен апостол се ражда за нов живот в най-новата книга на писателят и краеведът Георги Янев. Документалната повест "Полъх на Тракия" разказва за живота и делото на един от големите български революционери и герой от Ботевата чета Сава Катрафилов, роден в китния възрожденски град Елена. Книгата бе представена на бургаската публика в една от залите на Морското казино в града. Първият полъх за свободата го поднася Сава Катрафил. Той е бил учител в 1870 година и той организира нещата, той прави революционен комитет. Левски по негово време идва в Мичлери, прави комитет, свързват се и след това, за да каже Левски за него, че Сава Катрафилов беше второто миткало за мен, а Ботев да се изрази, Сава Катрафилов беше дясната му ръка. Мисля, че това повече какво да каже. Авторът на книгата разказва, че написването на повестта му е отнело само 2 месеца. Материалите обаче са събирани с години. Писателят се е старал максимално да се придържа към историческите факти. Затова и жанрът, в който е написана книгата, е документална повест. Лексиката, която използва Янев, е изключително интересна. В края на самата книга има и речник на използваните диалектни думи. За такъв човек много трудно се пише, защото революционната дейност на много места дават предположение къде е бил, що е бил. Аз се родих толкова много, че още ми е трудно да уточня някои неща къде е бил. Той е ходил из цяла България. Сред гостите на представането на книгата бе и правнукът на Сава Катрафилов. Георги Янев е автор на книгите "Раздухани въглени", посветена на Априлското въстание, историческият очерк на Ричлери в историята и в мен и "Един корен, два върха".
Приятели сме, стари приятели. Личи Поет. се, да. Има около 7-8 Много ми харесва стихосбирки. написаното от вас. Много стихосбирки има написани. Вижте какво. Много съм злеял с поезията. Но Сега ще чуем. В различни изяви, които съм участвал тук и в Димитровград, установих, че четенето на поезия изисква особено наглас. Да. Много от хората, даже наскоро и в Мирисери имаше едно представяне по случай моята 70 годишна и последна стихосбирка, където съм издал. Не могат да хванат интонацията на намереното слово. Да. Като мереното слово е нещо различно от прозаичното слово. Значи прозата може да се чете всякак, просто като някакъв документ. Като роман. Поезията нещата са след малко по-другояче. Ще ми извините малко, че ще ви отнема време. моля, удоволствието е наше. Спокойно, не се притеснявайте. Ако трябва да преместя чадъра да направя сянка малко. Не. Добре. Чудесно. По-близо до Вие слънцето. сте морски хора, аз това го По-близо до знам. слънцето. И така да прочетем, за да сме силни. Приятели и почитатели на писаното слово. Пред нас е една книга, малка по обем, но голяма по въздействие и възбуждащо вълнение. Една книга, която обжарва чувствата ни и ни прави по-добри и по-отговорни. Една книга, която грабва и ни праща в миналото и ни вълнува в настоящето. Поне за мен е така. Една книга изповед, една книга Евангелие, една книга на книгите, измествайки всичко писано до сега за тъй наречения преход. Този преход, който преживяхме, изобщо, мое частно мнение, няма литература. Разни изгъзъци и какви истории за убийства, изнасилване, разголване на момичета и каквото си дойде на ума. Престъпно въздействие върху човешкия ум. Да, значи облъчване на човешкото съзнание с цел неговото замъгляване. Замъгляват ме. Да, точно така. Една книга на духа, душевността и патриотизма. Една книга за българщината, без която България безсрамно обеднява. Това е така. В заглавието четем, че Полъх на Тракия е документална повест. Това е така и не е така. Като конструкция тя е един малък роман, наситен с драматизъм и внезапни обрати.